И здравейте хора, днес ще играем на Roblox. Знам, че обещах, че ще има нова игра, само че се разбрах с едно моми с Айла да го направим, само че не успяхме. Зато и тя ми каза да направя видео сам, защото има родителски контрол и ще разбрахме да играем една футболна игра FC Mobile. И чакаме да играем мачове един срещу друг и други неща. Само, че не успяхме, защото едното време свърши, че имаме родителски контрол. Тата ми каза да направя сам видеото и че просто реших на Roblox, защото това е единствената игра сега, която мога да записвам, защото другите ми игри е много по-трудно. Имам скрин рекординг, само че не мога да се чувам и така нататък просто. Тъй, че нека да започваме. Ще играем играта Brain Rot. Саундовете на Brain Rotите. Brain Rot симулатор е тези... който знае, знае. Добре, press the button to hear the sound. Сахур. Добре, аз знам ги брейнротите, знам някои брейнроти. Добре, сега. Така, кое? Това е лирила. Ето това е бърбър папапин. Бомбардиро крокодило. Това го знам. Така. Това също го знам. Шимпанзини, бананини, ла. Шимпанзини, кокосини, ла. Пупу, бадабим. Коконучи, манки, ючи. И ми само ще така манки. Това отляво знам, че се казва борбилони или лилони, а другото не го знам, тъй че ще казва, защото има манки. Лавака Сатурно Сатурнита. Това го знам. Добре. Май това беше. Не, добре. Почваме от начало пак. Не. То ние вече знаем, тъй, че е това. Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo elegante. Nel deserto, tanto caldo e vasto, due sandali giganti come un casto. Il cactus camminava sotto il sole splendente. Как? Няма как да казаха хипопотамо или там какво беше. Аз забравих какво беше. Значи трябва да е това. Добре. Има 44. Ще стигнем до 22 и спираме. Това го знам. Те да ги там. О, не. Това беше, не? Да. Охо. Имаме 120. Това беше. Да. Ето бурбилони, това го казах по-рано. Тук са на нас. Това е, ще откаха джирафини. Даже това значи джираф. Обуминикси. Не искам да си купувам джетпак. Това е едно от любимите ми. Какво е това, бе? Какво е това, бе? Това е... Ох. Yes!
blueberrini, octopusini, О, това е. blu blu octo. Ta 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 ta. Това е като тун за хора, само като сестра бих казал. От тук е знамено от тях. Не. Bri bri. Ето е бри-бри. Космикус. Динду, ман, динду. А че, бе, ние стигнахме вече 26. Еми, добре, да ще малко. Може би, ако има, не искам толкова да е дълго видеото, тъй че се пробвам да бъда най-бързо. Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un cavallo stravagante, testa di equino, corpo brillante, non di muscoli né di velluto, ma di legno e corde, suono. Yes, това не го знаех. О, Glorbo. фрутодило. Nel profondo della palude, Glorbo Махни се. e steppa di bu. Bukan sembarangan gesta. Има музика на последния. Frulli frulla, un pinguino nel deserto che Това е фрули-фруля. А, грама. garamararam, Гарамара. tripa, tropa, tralala, lirilira, tum, Това ще го изслушам, защото много ми хареса. tum, tralalelo, tripi, tropa, crocodina, la grande combinazione. Между другото, нямали сме видео 2 седмици, за това трябваше да направя само. Е това. Защото сте много дълго и всички мина. Pulpito, bandito, trattorito. О, трактатира и за това. Bum bul baffi baffi bum. C'era un maiale un po' straluno. Това не го знам, тъй че просто правя. Не, няма нищо. Не искам канцел. Не, връщаме се назад. Добре, аз ще спра видеото и ще мина цялото ето това. Добре, хора, успитах се да го направя. Успях, май се върнах на място, където бях последния път. И все пак рестартирахме, тъй че да. Тук ме пише клейм, аз го клеймам, само че нищо не става. А какво правят те отдолу, между друго, но я видим. Май се купуват. Чакай. Добре, ще го носи. Аз просто ще стрелям хората сами по-бързо. Тук беше лиля. Бър папа пин. Аз ги запомних маничко. Беше ето и. Тук беше лава. Сатурнита. Това беше тук. Беше това. Тук какво беше? Учитино асасино. Тук беше гангстер. Да, това е. Гарина капучино. Frigo camelo, buffo fardello. Тун сахур да купя. Той колко струва 700. Роблоксове ли бе? Не. Няма. Така. Той вече мина от тук, тъй че знам, че е вярно. Тук пак. Това беше жираф. Това беше бомбомбини козини. Тралалело, тралала, боркодило, боркова. Троличина, забрах името. Това беше пиониро, голубило. Беше този октопус. Тук беше татата. Да. Тук беше бри, дикус, бикус. Не. Да, ето.
Дин-дин-дин-ду, да, това го мина. Тук минах от тук, спомням се, че ето това. Най-накрая. Чакай. Това на втория път го сгреших. Сме умрели между нито един път. Тук беше фрули-фрула. Да. 30. Това със сигурност беше, това се спомням. Това беше трактосини, нещо сини, брат. Това да измислих трактосини, нещо сини. Беше това, нали? Майда. Така цяло тук са всичките Тунтун Сахура, ма всеки знае кой е истински. Това ли беше? Да. Явно да. Бро. Това го минахме. Чак, за малко ще да мина това елефен, чук на кран. Добре. Това беше. Ако мина от тук ще познае какво. Не, това е било грешно. Добре. Не ме пускай. Добре. Това ли беше? Две сгреших. Айде, ако сгреша ще един път губя. Тъй, че не искам това да става. Това е българско. И пак. Замразато. Добре. Кактус. Преди кактус няма добре. Това не е ли грешно? Con stivali giganti e passo lento, ha perso la gioia, ha perso il momento. Che freddo qui dentro. Че пак? Frigo camelo, buffo fardello, nel centro Frigo camelo. tra macchine e calore, un frigo camelo cammina con amore. Con stivali giganti. Каква камила е, човек? Показва ми, нали, вика ми камила, къде е камила? Frigo camelo, buffo fardello, nel centro della città, tra macchine e calore. Yes! Добре. Piccione macchina, picci picci ad ore mattina, sbada bim, scarpe bianche da... Yes. Какво това? Не, паркур, аз на компютър изобщо не съм добър. Не! Не! Моля те, кажи ми, че не! Човек! Не! Хора, явно това видео няма да успеем да го направим. Може би следващото видео ще се опитам да го направя. И да, ама сигурно някой друг ще записва, не аз. Това, айде, чао.